Чували сте за израза зелената сделка, но знаете ли какво означава? Зад фразата стои планът на Европейския съюз за промяна на икономиката, която трябва да ни донесе по-добър живот и здрава планета. Но това изисква огромно участие от всеки един от нас. Трите цели на зелената сделка са нулеви емисии от парникови газове до 2050 година, икономически растеж чрез ефективно използване на ресурсите и подкрепа на всеки жител и регион в процеса. Темите, по които ще се работи, са селско стопанство, енергетика и мобилност. Предвижда се инвестициите да са поне 1 милиард евро в следващото десетилетие, като за България сумата е близо 25,5 милиарда евро. А това са над 3600 евро за всеки българин. Но съвсем не е достатъчно да се изсипват пари. Важно и възможно е да ги използваме разумно. Това означава да изискваме опазване на биоразнообразието, хуманно отглеждане на животни, производство на чиста храна, повече и евтина възобновяема енергия от слънце и вятър, комфортни домове, повече бързи железници и велоалеи, електромобилност, кръгова икономика. Всичко това е възможно и не зависи само от Европейския съюз. Зависи и от нас. Време е да започнем работа тук и сега.